Здравейте хора, аз съм Мариан 18 и днес ще направим мини чест опенинг. Така, ще направим първо Silver, Crown, може би пак Silver заради джемовете и Clan чест. Тук дали ще ми даде джемове? Ако ми даде джемове, добре. Значи, този Crown чест, джемове, 3 джема, перфектно. Кое е към картата? Арчери. И сега ще отворим още един. Silver chest. Разбира се, нищо няма да се падне. И Clan честа. 620 голд. 2-3 мускетарки. 3 уизарда. Фурни. Следващата легендар! Следващата легендар! Ох, майко. 3, 2, 1! Лава Хаунд. Добре. Скриншотваме. Нова легендарна. Лава Хаунд. Добре, Лава Хаунд не е чак толкова яко. Лава. Имам нова карта Lava Hound, която няма да използвам. Или може би ще използвам. Мога да се направя един Lava Woundek. Имаше един мой приятел, дето е с Lava Woundek. Не, той вече не е с Lava Wound. Значи дайте ми долу идеи за Lava Woundek. Аз честно казано тая легендарка не съм мислил, че ще ми се падне. Выпускали тренинг. 4-3 дек. Чакай, имаше в един клип на Слави един Слава Лундек. Запускаме един Лава Хаунд. Балона е друга карта, която в принцип се използва в Лава Лундек, ама балон е много малък левел и не го използвам. Значи балона ми взима кулата, Лава Хаунда тук ще си свърши работа и ще му вземем кулата. Той Лава Лундек е много голям, ама става. Дек с 4 легендарни. Не е много хубав дек. Ама тук знам, нямах нищо така да го спра. В смисъл, то е добро заменяне на Giant с Lava Hound, защото и двете карти са танк, но Lava Hound има е много повече елексир. И мисля да се направи един Lava Woundek и да го пробвам на 8 арена. На 7 арена много ми помогна дека без Lava Hound с Giant. И да видим дали ще ми помогне Lava Woundek на 8. Тук Lava Hound ще свърши работата. Тук е един електро, аз пък един електро.
Едно електро. И good game. Лава Хаунд да не е лоша карта. Не значи трябва да играя батъл, за да се види. Използва Лава Хаунд. Аз не знам как се играе с Лава Хаунд, така че не ми сърдете ако загуба. Мали, цялата ми ръка е в легендарни. Упс! Това вече е лошо. То доста, защото електрото не го знае. Той ми взе колата, защото няма нищо какво да го спра. Инферно дракон. Инферно дракон няма да се справи с лава труповете. Ама стрелите, разбира се, ще се справят, така че този дек ако включи Лава Хаунд е зле. А Лава Лун дека по принцип е добър. Ама този дек стрели и тук май видяхте, че ми се бъгна. Не знам защо. Пускам един грейвярд, плюс един майнер. На 36 живот. Фак. Бързо, Уизард. Долу в коментарите ми дайте идея за Лава Лундек. Така че да мога да се пробвам с Лава Лундек. Или ако не напишете нещо в коментарите, ще проверя в клипа на Слави. И може би мога да го копна. Обаче тук едно електро... бъгна ми дета. Пуснем една принцеса, така... Това е лошо. Няма с кой да го спра. Лава Хаунда няма с кой да го спра. Това е GG за мен. Не знам дали изобщо мога да бия с такъв дек с Лава Хаунд, защото аз не мога да използвам Лава Хаунд. И... Good game. GG. Имам Лава Хаунд. Ама не знам как да го използвам. Паднах! Майко, паднах. Паднах. Дайте ми отдолу идеи за Лава Лундек. Аз ще се пробвам да кача... пак 8 арена. До тогава пишете нещо долу в коментарите за Лава Лундек и ще го пробвам. Аз бях на 18 и